Локомотив София, преследван от доста контузии, сега с капитанската лента на Миньор и дава началото на този двобой. Миньор започва от необезпокояван, стигна до средата на игрището. Йордан Йорданов. И той има пространство пред себе си. Ето го и центрирането. Там възможно за Миньор и резултата е открит, но този гол няма да бъде зачетен. Отсъдена е засада. Ние внимателно ще гледаме дали правилно, след като Валентин Петров се озова на добра позиция и прати топката във вратата на подаването е за Башлиев. Той ще достигне до топката. Вече няколко футболисти в бяло очакват подаването. Концентриране, което целеше да бъде намерен Християн Джаджеров. Трудно подаване, което трябваше да бъде овладяно от Марио Петков. И това дава шанс за Миньор да атакува. Слишков със шанс да отправи удар и праща топката във вратата на Марек. 1-0 за Миньор Перник в 28-та минута. Християн Слишков с поредното си включване по фланга открива резултата. След тази много-много груба грешка при изнасянето на топката от страна на дупничани, имат претенции гостите и са тръгнали към главния съдия, защото и футболиста Марек остава на тревата. Ще видим със сигурност цялото развитие на атаката, защото там са претенциите. Ето тук за по-сериозната агресия, която Валентин Петров вложи в влизането си срещу Марио Петков. Явно обаче, според главния съдия Мартин Великов, тук не трябва да бъде отсъждано нарушение. Миньор Християн Джаджеров заедно с Милен Иванов. Именно капитана на Марек центрира. Нямаше нито един футболист срещу него. Любомиров успя да премине и да стигне до позиция за центриране. Шанс за Каймакански. Доста агресивно влизане и пак няма нарушение на Валентин Петров. Докато гледаме какво се случва в наказателното поле на Миньор. Удар към вратата. Топката преминава в страни. Шанс за Николай Ганчев. Добър опит от страна на фланговия футболист. И най-сериозното положение за Марек. Ето тук получи под топката от Теодор Иванов. Интересна промяна виждам в постройката на Марек. Тук здрав сблъсък, който донесе сериозна травма за Марио Петков. Именно около Марио Петков бях тръгнал да говоря, тъй като Димитров. Интересна дискусия се заформи между двамата треньори, Христо Господинов и Анатолий Нанков. Доколкото чух, точно Христо Господинов обясни на Анатолий Нанков, че Джоров е настъпил топката. След това последва отговор от страна на Анатолий Нанков. Той като му щупи крака, какво като е настъпил топката. Зането на терена на юношата на Левски. Ето го Илия Димитров с топката. Много слаб удар. Не успя добре да оцели. Шанс за Марек. Весели Любомиров с опит за удар. Тук е отсъден фал в атака. Най-вероятно ще има жълт картон за циничното задържане, което видяхме от Милен Иванов. Няма как по друг начин да се развият нещата. Приятни бяха тези времена, които чуковете трябваше да изтърпят. Когато отбора не бе част от професионалистите. Груба грешка тук на Константин Костадинов. Тук още един комичен момент. Мартин Кавдански изриде топката в главата на Константин Костадинов. До гол обаче във вратата на Марек така и не се стигна. А сега Костадинов отново ще трябва да действа уверено. Не много уверено, защото той бе съборен. Топката точно преди Костадинов да улови. Ето за този момент говорим. Елементарно Иван Арсов остави. Дали не подцени ситуацията, не съм много сигурен, но твърде рано. Човена последен наистина вече шанс за Марек. Балонно центриране. Шанс за дупличани. Даниел Леонтьев много добре знае какво да прави в тази
в този момент. Край на матча. Чухме последния съдийски сигнал от Мартин Великов. 1-0 победа за Миньор Перник срещу Марек в последния матч от третия кръг във втора лига. Радост за Христо Господинов. Неприятни емоции за Анатолий Нанков, които